Аре, Ягода, готови ли сте? И ще ти направим такова. Да. Люба, да направим такова столче или какво се води. Браво! А? Ти си... Айде! Давай, точно мети си горе. Чай, ще направим такова ние са. Аре, Любе, мина там. Аре, матките! Давай! Го! Оп! И сега оттам нататък не знам кой. Обрай се. Чакам Иляна да не я бутна. Чакай да слезе Иляна. Иляна, ще би една запалка. Давай. Чакай. Rock and roll, baby! Преброй се на две! Браво! Много мина обратно са. Това беше неприятно, между едно дебел страна отгоре. Аз мислих, че ще може да се хване така. Значи